Добро утро на всички, които гледат това видео. То ще е свързано с датата 3 септември в 10 часа пред Народното събрание, когато неправителствени организации организираме Народно събрание. Знам, че някои хора ще кажат какво Народно събрание, какви действия ще последват от това Народно събрание. Затова няколко дни нямах възможност да правя видеа, защото подготвях документи. Така че, уважаеми български народе, на 3 септември ти ще имаш своето Народно събрание, ако решиш да присъстваш. Вече е публикуван дневния ред на Народното събрание. Публикувала съм и правната обосновка на това, защо то ще има своята легитимност, според кои закони и защо всеки трябва да се съобрази с волята на народа. Стига тя да бъде изразена от самия народ. Ето за това днес ще е моето обращение към вас. Да ви кажа, скъпи българи, всеки ще коментира, ще има доволни, ще има недоволни. Ще има смятащи, че датата не е точно тази, че часа не е точно този. Но ние многократно заявихме с Пламен Ангелов, че датата и часът са съобразени с това, че е първи работен ден на Народното събрание и че часът е такъв, за да могат да пристигнат и хора от провинцията, на които се надяваме. Така че нито датата, нито часа, нито работата ви, нито здравето ви имат оправдание за това да не сте там на площада пред Народното събрание, да не изразите волята си на народ, да не покажете, че сте единни. Напротив, аз зная, вярвам, че този път българският дух ще бъде единен и че площада ще бъде препълнен от хора и улиците на София ще бъдат препълнени от хора, на които им е писнало да виждат как се унищожава родината им, как всяко нещо, до което се докоснем, е изпълнено с корупция и с икономически интереси за дадени хора. А българският народ, при тази даденост, която му е дал Бог на природа, на земя, на въздух, стои беден, стои унижаван, стои мизерен. Ето това искаме да спрем на 3 септември. Да ги няма вече Бойко Борисов и Делян Пеевски. Тези, които създадаха държава в държавата, в полза на олигарсите, в полза на богаташите и в полза на себе си. Датата 3 септември ще е символ и на това, дали българският народ иска нещо ново да бъде започнато в държавата му. Тя да бъде управлявана от родолюбиви хора. От хора, за които целта е не да търсят собствена облага, а добруването на собствения им народ. Защото политика трябва да е това. Човек, който се бори за добруването на народа си. Той взима достатъчно голяма заплата, за да не краде от народа си. А всички крадци, те не са нито народни представители, нито политици. Те са просто една сган, която от собствената си алчност унищожава цял един народ. Бъдещето на много, много поколения след нас. Ей, това трябва да спрем на 3 септември. Защото видяхме, разходките по улиците не ни водят до нищо. В почивните дни просто заливаме улиците на София с развети знамена, без да ни чуе никой. Сега трябва да го направим в работно време, когато са там и когато нямат шанс да не ни чуят, особено ако сме море от хора, решени да създадат наново държавата си,
без корупция, без кражби, без липса на справедливост. Напротив, да създадем и вътворим доброто в държавата си. А ние го можем. Аз вярвам в това. И винаги ще се боря за това. Много хора в коментарите си плюят един мен, един Пламен Ангелов, един се сеща за нещо, друг за друго. Но аз ще ви кажа следното. Аз съм човек и в устава на непримиримите, знаете ли какво е записано? Всичко е качено на страницата на Български централен комитет и ако някой си направи труда да прочете, просто ще види, че аз съм човек последователен и никога не се отказвам от борбата си. Там е записано, че трябва България да управляват родолюбиви, честни и достойни хора. И че такива хора могат да бъдат само част от инициативните комитети непримиримите. Защото вече видяхме другите. Усетихме върху гърба си, върху джоба си, върху достоинството си, какво могат те. Сега нека да дадем път на родолюбивите. Заявявам и пак ще ви кажа. Моята цел не е да ставам депутат или министър или да бъда в парламент. Повярвайте ми, хора, досега можех да го направя многократно. Но аз искам едно. Когато влеза в съдебната зала, да зная, че законът ще бъде приложен. Да зная, че мога да работя спокойно и да зная, че съм успяла поне част от това, което искам, да изградя едни структури, един народ да събудя, който при всяко управление да може да се изправи, да го свали и всеки следващ да знае, че народът е единен, че народът ще отстоява исканията си, че вече няма да сме безхаберни към бъдещето си. Ето за това цял месец аз пиша, публикувам и се боря народа ми да осъзнае колко е силен, колко е безпощадно силен, когато реши. Как може да се пребори? Как може да отстоява правдата? Как може да си върне достоинството? Как може да живее в една прекрасна родина, в която вече няма да има безводие, няма да има убийство на животни, няма да има унижаване на хора заради някой дирибей, заради някой кмет, заради някой депутат, заради някой министър. Как всички ще сме равни и за всички ще важи законодателство, което е изградено с наше участие, за да бъде справедливо за всички. На тези, които плюят, ще кажа следното. Аз обичам българския народ. Безусловно ви обичам, хора. Безусловно обичам родината си. На мен не са ми нужни нито да крада, не ми е нужно нито да управлявам. Нужно ми е да знам, че вие, всички хора, които виждам по улиците, живеете добре и щастливо. Да знам, че родината ми просперира. И дори да ме плюете, дори да ми сложите бесилката, както е увиснал на нея и Левски, аз пак ще казвам, ще бъда с теб, народе, защото те обичам, безусловно. И последната ми молитва ще бъде: Боже, прости им, те са моят народ, който обичах. Така че, хора, не се отдавайте на злобата. Ние можем да победим само с духа на положителното, на доброто. Не се плюйте един друг. Вие всички сте братя и сестри, живеещи на тази земя. Един е по-добър, друг е по-лош, един е по-разумен, друг е по-неразумен. Но трябва да ни води едно – доброто и силата да бъдем заедно като народ, за да спасяваме себе си, за да спасяваме децата си, за да спасяваме родината си, за да почитаме и носим памета на героите, загинали за България. От днес нататък често ще ме виждате на екрана.
Свърших писмената работа, поне в голямата си част. И вече всеки Божи ден вие може да четете, ако искате да се запознаете, че не говорим глупости. На страницата на Български централен комитет Непримиримите във Фейсбук може да намерите всички документи, за които ви говоря. Може да разберете, че този път искаме да направим нещо истинско, нещо смислено за българския народ. Искам да благодаря на господин Ивелин Михайлов, който излезе с изявление, че ще подкрепи протеста на 3. Уведомихме ви многократно, че сме изпратили писма до всички опозиционни партии. Благодаря за неговата реакция да отвърне на нашите уведомления и на нашите искания да застане като опозиция до народа. Силно се надявам и дълбоко в сърцето си вярвам, че и другите политически лидери ще направят това. Към тях искам да кажа нещо. Уважаеми лидери на опозиционни партии, които казвате, че сте опозиционни партии и с действията си опитвате да докажете това. Сега не е момент нито за его, не е момента нито за обиди, не е момента нито за това да доказваме кой е по-велик и по-най. Вие сте политици. Единственото нещо, което трябва да ви води, е доброто на народа. Поне аз така разбирам смисъла на политиката. И знам, че ако той е такъв, България и българския народ ще бъдат по-добре и ще живеят много, много по-добре. Затова помислете. Присъединете се. Бъдете до народа си. Опитайте се и вие да възбудите народа си, да излезе повече и да бъде обединен. Независимо кой е инициатора или на кой му е хрумнало тая идея. Тя е добра, повярвайте ми. Тя е различна от това, което се прави досега. И вие много добре го знаете. Затова чакаме и вашата подкрепа. Това е от мен за днес. Вярвайте в собствените си сили. Знайте, че можете. Знайте, че борбата между доброто и злото винаги е била дълга, но винаги е побеждавало доброто. А ти, български народе, ти си доброто. Ти си духа. Ти си посланието на светлината. И ако този път, този дух дойде там, за да каже не на злото, ще се случи. Ние можем и ще го направим. Приятен ден на всички!